Real Pictures. Вече се опитваме да правим малко по-позитивни неща. Непрекъснато ме обвиняват, че правим негативни неща, че въобще е било голема трагедия в интернет. В интернет ще се опитаме да покажем хората, които работят. Днеска съм с доктор Милен Врабевски и доктор Росица Врабевска. И за 3 март сме намислили да кажем нещо за родолюбието. Много рядко се спомена тази вече дума. Става дума за това, че с годините ми е все по-трудно да съм какъв родолюбец. Обичам си страната, обаче държавата се опитва да ме накара да намразя мястото. Помогнете! Ами то родолюбието няма много общо с държавата. Ти си обичаш рода, място, където си роден и си чувстваш вътрешно, че трябва да си тук, за да правиш нещата по-добри всеки ден. Така че има нещо, което достане на децата, на внуците и така нататък. Държавата е нещо временно. Тя правителства се сменят, хората се променят също така. Това зависи от нас обаче. Искаш да кажа, че когато дори като няма държава, пак трябва да си я обичаме. Да, естествено. Това не се беше усетил. Ние тогава повече я обичаме, когато няма държава. Точно така, да. Даже ще разширя темата. Нормално е да мразиш човешкото зло. В една система, която не е създадена да те прави щастлив, има винаги контрапункт. Той има основна функция да те демотивира да бъдеш нормалния, изпълняваш мисията си на този свят човешки индивид, поставяйки човешкото с главно на първо място. Правиш каквото можеш, независимо от обстоятелствата, да добавяш стойност всеки ден към живота на останалите. Четвъртото измерение е това, което е вече формата на божественото във всеки един от нас е има. По-скоро любовта, ако мога да го простя малко, ще извиняваш. Обичата да наричам, че много секс ще вкарам. Обичата, да. Да. Говорим и за родолюбие. Да, да, но то е свързано и с това, което усещаш и семейството, предците ти, които са живяли също тук, независимо дали някой от тях е бил известен, дали е бил написан в книгите, родолюбец, възрожденец или друг човек, но всеки един от нас, който познава семейството си, корените си, знае, че е дошъл от тук. И тук аз правя категорична връзка между паметта, вашата фундация се казва Българска памет, и оттам, когато помниш, по-лесно ли е да си обича мястото? Първо сме от Сой. Да. Тя е правнучка на генерал Жостов, началник щаб на Българската армия през Първата световна война. За съжаление, загинал 16-та година от едно осложнение на оперативна интервенция. Аз също не падам по-ниско. По майчина линия съм потомък на опълченец. Стойко Бойчев се казва и на герои войните за национално обединение, моят прадядо Стоян Тодоров Стоянов, по бащина линия, семейство Врабевски със същата линия, Хаджи Станьо, който е големият чорбаджина, тетевен председател на революционния комитет, неговата дясна ръка, Петко Милев Страшника. Това са моите двама прародители, които са свързали децата и са направили нашия род. Семейната обремененост е нещо съвсем нормално, тя ни дава добрия пример. От друга страна обаче, ние оставаме не просто рефлекторно верни на заветите, които са ни оставили тези хора. Ние виждаме, че при много по-трудни условия те са реализирали неща, които изглеждат като чудеса от днешна гледна точка. Тук може да добавим и обикновените хора, които са гледали децата си, градили са къщи, изучавали са ги, пращали са ги в чужди училища, в чужбина да се върнат тук, да допринесат за изграждането на селото, града или място, където живеят и да остават нещо след себе си. И това са стотици хора, които просто не са написани имената им, но ние трябва да знаем, че има такива хора, да продължим да градим по този начин. При сегашните условия е много по-лесно да правиш неща за родината, за живота и въобще за света,
сравнявайки се с предишни ситуации. Но, искам да кажа, че е много по-трудно да си родуват по време на робство или по време на влияние. Да, но той е state of mind. Това е състояние на твоето усещане за принадлежност и защо си на този свят, независимо какви са обстоятелствата. Да, действително, ние го получихме от училището. Сега училището дава ли това, за което говоря? Еми, ние се опитваме да го даваме като контрапункт на това, което липсва, разбира се. Пускаме един клип сега на ЧСУ Цар Симеон Велики, докато си говорим за училището. Вижте. Каква е разликата между вашето училище и другите училища? Разликата е, че ние го управляваме, както се управлява една компания, с много ясни правила, отчетност и правилен екип, много добре подобран, който да припознава нашите ценности, да има нашите цели и да върви в една и съща посока. Това е едната страна. Другата е, че точно за това, че сме го създали, за нас това е кауза, не е бизнес. Ние искаме да допринесем към тези липси, които се виждат вече в нашето общество и в моите хора и в моите поколения, които идват в момента, като ги накараме да мислят. Това да стоиш да забреш някакви уроци, да ходиш по задължение на училище, ама що трябва, ама те ме се скараха, ама те не знам какво тук се сбихме. Това са неща, които в 21 век ние трябва да сме в пъти по-ефективни. Децата трябва да могат да използват информацията, която е налична абсолютно навсякъде, да могат да я анализират и да бъдат ефективни в това, което ще работят някога. Тоест, те от ден едно се учат да поставят въпроси и да търсят отговори. И цели, предполага се. И тези цели са свързани с това, те да бъдат завършени личности. Не само. Трябва да имат критично мислене, да са толерантни, да държат на високите цели, да имат приятелства, работа в екип. Но не е ли това работа на държавата? Да организираш училище, където създаваш личности, които да са българи. И там личности да са изразени чрез българщината. Разбира се. И на държавата, ние сме част от нея. Частното образование е част от образователната система на България. Ние, понеже можем да направим това, бидейки обикновени хора, го правим, като даваме пример. Смеете ли да кажете, че се справите по-добре от повечето училища? На този етап, за последните 3 години, от които работим по този начин, мисля, че да, определено. Да, мисля, че сме добър пример и ще се върна на въпросите, по какво се различаваме. Имаме паметник на български владетел в двора на училището. Да. Някъде сте виждал нещо подобно. Виждал съм в един гръцки двор. Защото е отровно, нали? На Петково рода паметник на гръцки двор. Той го беше сложил извън двора си, имат гръцки макарка да го прибере. Точно в Доган Хисар. Да, ние ходихме там, нали? Сложихме цветя. Да. Още ли е там? Там беше допреди. Беше забранено да сложен в площада на селото и човека си го прибрал в двора. Няма значение какво е останало от това, което сме разбирали на времето като национален идеал. Важното е в момента със средствата на евроинтеграцията, което означава висша форма на цивилизационен модел, да лекуваме раните от миналото. Нашата крайна цел е тази. За да направиш България едно по-добро място за живеене, трябва на базата на трудно лечимите рани на Балканите да изградиш функциониращи структури, които да са ефективно полезни всеки ден. Току-що чух, че може би миналият тип, да го наречем предишният тип, така родолюбиво възпитание, служеше на един режим. Но толкова лош ли беше? Да, категорично. Не режима. Възпитанието, родолюбивото, толкова лошо ли беше? Защото той изчезна заедно с бебето, според смърсната вода, изхвърлихме и бебето, според мен. Ами според мен, вижда се по резултатите, то очевидно е било неустойчиво. Защото ако беше устойчиво, хората, които са от нашето поколение, щяха да продължат да бъдат също такива родолюбци по същия начин. Сега сме само ние. А те първо, че напуснаха страната, голяма част от тях, верно, може би и по други причини, много хора все пак изпитват носталгия или правят нещо за държавата си и отдалеч, но те са малцинство. Но се видя, че голяма част от нашето поколение всъщност не го вярва това истински. Всяко нещо, което има лъжа в себе си. Всъщност родолюбието, което ни възпитаха, не ни свърши никаква работа. Ние не го упражнихме някакси. Ние го изоставихме и емигрирахме. Да, но много зрители сега ще кажат, сега по-големи ли са ни успехите. Не вашите, по принцип държавните. Да, разбира се. В сравнение с социализма, изобщо сравнение не може да става. Случая на родолюбието. Не на родолюбието, на успехите на държавата. Значи, колкото и да имаме слабости, ние в момента си имаме своето израстване. То е абсолютно видимо и макар и
да не сме сред най-големите отличници, ние имаме своите формати отново на, на герои локални, с които държавата може да се гордее след време. Но все пак има някаква разлика в момента на фона на това, което беше края на 90-те, началото на 2000-та година. Вижда се, че има млади хора, които все пак се вълнуват и ето аз виждам по това, което ние говорим с нашите родители, комуникираме с много хора от тези нали, по-млади поколения от нас. Те наистина търсят места, които родолюбието в добрия смисъл преобладава, където децата им така ще бъдат възпитани. Това просто вече набира някаква скорост. Определено има търсене на българското, на българските не само традиции, но и на възпитанието на малките деца като такова. Това за мен е новина. Родители идва и казва на учителя, искам да бъда възпитан български дух. Това и сега се случва, нали? Не, те търсят, казват, понеже вие във вашата детска градина училище видяхме, че правите това, затова искаме детето ни да е при вас. Да. Което е хубаво. Ето, по-ясният отговор. Да. Освен това, днес имах две видеоконференции с ученици от Първа езикова гимназия във Варна. Имаха проект, хора завършили тази гимназия, да говорят с тях, да споделят своите виждания за живота, но и да чуят някои от успелите хора какво мислят за света и за формулите на успех. Мотивацията на тези деца да останат тук в България, да направят нещо за държавата си и да бъдат ефективни експертни личности, се качва експоненциално според мен. Резултатите, които виждам, разбира се, тук включвам и скромната ни 15 годишна дейност в Фондация Българска памет. Напомням, голям хард диск, а не ровене в миналото. Това е Фондация Българска памет. Mm-hmm. Затова е памет. Вкарваме малко по-модерен термин. И нашата скромна дейност е повлияла на това нещо, защото не можеш без да даваш личен пример. На хората страшно им е писнало разни светли умове да стоят от телевизора и да им дават акъл. И да им показват какво трябва да се направи, а като им казваш да си е. Да. Точно така, разбира се, че им казват. Силата на словото не е в дървената философия, а в делата, от които следва това слово. Затова и нашият стар народ, като една от най-старите цивилизации в региона, създава и термина Словени. Защото писменото слово при нас е създадено да обслужва Господ. Да намериш божественото в себе си и да му дадеш път. И за да се върнем на първия въпрос, това се случва на място, което освен, че е високо енергийно, ти чувстваш като твое. Защото ти не можеш да отидеш на място, което е тотално откъснато от твоите корени и изведнъж да получиш просветление. Нали? Това някакси е малко като на филм звучи, не е реалистично. Така че ако човек се замисли откъде са неговите корени, какъв е, що е, започне да разсъждава по темата кой съм аз и защо съм тук, почне да помни, той да. Има по-голям шанс да стигне до тези мисли и до делата всъщност. Така че дори да трябва да направи, да кажем, градинката пред блока или да помогне на съседите, това е абсолютно достатъчно като вид допринасене. Връщам на темата. Презумпцията е за полезност. Да. Ежедневна, без да чакаш благодарност. Ако си добър от сърце и всеки ден се раздаваш за хората около тебе, няма нужда да си гений, със сигурност ще отвориш бутилката и духа, т.е. божественото, ще му дадеш път. Това е вдъхновението, инспирито, Бог вътре в теб. Трябва да го намериш, да му дадеш пътя и по този начин се получава реализация. И само още един пример в тази връзка. Сега премина честването на Васил Левски, 3 март е днес и така нататък. Това, което ние правим в училище с децата, които са малки в начален етап е да им дадем възможност да покажат как те го усещат това нещо. Без стандартното рисуване на бесилки, говорене, обесването, смъртта и всички тези клишета, които те по някакъв начин запомнят, повтарят, казват някакви стихчета, които за тях не означават кой знае какво, но по-скоро обратното, нали, в коса, как ще помогнете, как ще почистите, какво ще направите за други деца, които нямат вашите условия на живот, например, или по някакъв начин трябва да им се помогне. Тоест, една благотворителност, която те още не знаят тази дума, от много ранна възраст, да може те да свикват с това да бъдат полезни. Това прилича на християнско отношение. Просто добро отношение към ближния. Да. Нека да видим част от видеото, което учениците ви са подготвили за Левски. Кой е Васил Левски? Васил Левски е апостол на свободата. Той бил красив, млад, хубав човек, мил, усмихнат, винаги пеел дори да му е било много судено. Искал да стане монах, но после за да помогне на България се отказал от монашеството. Отишъл в Белград да се тренира и
Той и трябвало да прескочи един голям ров, който никой не можел да прескочи. Той го прескочил и един човек му казал: а ти скачаш като лъв. Затова като е прескочил този ров, са го нарекали Левски. Искал на българините да са свободни, защото турците са ги тормозили. Искал също така всички хора в България да са наравни, едните да са богати, а другите бедни. Качествата на Васил Левски, които аз искам да притежавам, са винаги да съм смел, да не се оплаквам, да не плача и да съм отговорен. Мога да бъда смел като него. Сега сме свикнали да плачем за най-дребното нещо, а той нямало е къщи, понякога нямало е къде да спи и затова, но пак не е плакал. Сега благодарение на него сме свободни. Като продължение на размислите на децата, ние имаме с Милен много сериозен разговор. Наистина той се опита да ме убеди, че колкото повече даваш на Вселената, толкова повече получаваш. Аз почти му вярвам, но нямам голям опит в това. Никой не е късно. Не е късно дори да му предоставим малко доказателства, да речем, за последните 12 месеца. Ако ми се даде възможност, ще споделя скромната ни дейност. Това са едни 12 месеца в абсолютна криза. Локдауни, всякакви формати на страх у населението, къде обясним, къде не е толкова. През това време, ние вместо да се заровим косите, да си ги покрием с пепел и да се заровим някъде скрити, продължихме да строим катедралата в Делчево. В момента покриваме покрива, довършваме го, искам да кажа, защото имаше някакви пробойни. Да. Точно така. Измазана е отвън. Сега те първа предстои следващата крачка, иконописта. Имаме оговорка с местните хора. Много е скъпо. Веднъж търси художници, много е скъпо, да знаеш. Ние ще се справим. Въпросът е, че показвам къде си харчим парите, които сме спечелили с много труд. Все пак, освен образователни, ние имаме научни структури, културни организации и така насетне. Ще пише ли доктор Брагасов? Вече пише. Пише на входа, ето тук. Вънка има табела тип европейски проект, само че пише Фондация Българска памет вместо Европейски съюз. Да. Това е компютърната зала в Струмица. Гимназията Яне Сандански, вижте как се казва, забележете. Джона Тарасов се казва, но тази буква мене ме дразни винаги. Караджица е. Караджица е. Това е от югославската азбука. Наследството от миналото постепенно се опитваме да го компенсираме с добри дела. Това е следващата компютърна зала в Берово. Дедо Илю Малешевски се казва. Берово? Берово е на границата с България, на север от Струмица. Това е ремонта на Струмишката болница, така изглежда като се намеси хаса. В същата тая болница, ето го и дарението по време на криза. В три болници дарихме възможно най-важните неща за докторите от първа линия, за да може да покажем съпричастността на България в моменти, в които те нямаха нищо. След това се намеси държавата, помогнаха им повече хора и се получиха нещата. Съвместно честване с деца. Дядо Наум Струмишки чества 100 години от дядо Герасим Струмишки, който е Струмишкия митрополит с най-голяма популярност. Това е нашия военен мемориал. Струмица храма е Кирил и Методий. Ти си Кирил и Методий, точно така. Това е военния мемориал в ново село Струмишко. Отново вижте колко хора се събират на нашите чествания, на възстановения с наши средства. Политици военен мемориал. Да, има време се появява по някой. Честно казано, след тях нищо не следва. Тоест, ние си водим политиката там. Да. Не сме видели особена полза от комуникацията с институциите. Например, не станахме църква майка на тяхната, благодарение на изключителната ни компетентност по тази тема. Но продължаваме да работим с децата в високотехнологичния 21 век. Сега ще ти покажа след малко в условията на пандемия как изглеждат с маските тия деца, но не спираме с семинарните занятия. Те се обучават при нас на роботика, кибернетика, програмиране, сателити, Формула 1. Всичко, което правим в България и го имаме, езици, финансова грамотност, предприемачество. Виждат от нас как се правят нещата, за да могат да получат тялото живот. България ни носи прогрес. Всички тези деца са от българската диаспора и това е основната идея, да разберат, че България е майка. В светлите им физиономии виждаме бъдещето на държавата и смятаме, че има много красота в него. Водим ги в Брюксел, да видят новото място на България. Това е група от Македония, Украина и Молдова. Тук има снимка от 7 държави, най-големия ни семинар. В рамките на партньорството ми, примерно с фондация Ханс Айдел и българското представителство на Европейската комисия, председателя на Ханс Айдел за Източна Европа ми каза: е, бях виждал хора да говорят български, бях чувал вашата фондация, но не знаех, че от 7 държави може да съберете хора, които говорят на български език.
Той е хубаво, че го е разбрал това. Точно така. Това къде беше? Това е във Варна. Край Варна, в едно. 25, аз съм бил на един твой семинар. 25 пъти ли го направи? Семинара, да. 25 пъти ли го направи наистина? За 12 години, 13, да, 26-тия ще е сега. Продължаваш да събираш деца от държави, българчета от държави различни. Точно така, Украина, Молдова, Македония, Албания, Сърбия, от някои региони на България. Нека да знаят чужденците, че много българчета имаме в чужди държави. Но точно при нас така. Също има деца от Македония в училище. Имаме квота. В училище Цар Симеон Велики имаме квота за българи мюсюлмани от Екурде от региона и за примерно деца от Република Северна Македония. Те се учат тук безплатно, това е наша квота, ние си го финансираме това. И получават абсолютно същото образование, качествено, както останалите. Ще те прекъсна секунда, защото когато някой от телевизията ми говори за интеграция, аз сещам единствено и само за това, което не е интеграция на думи. Да. Интеграция не е на думи. Не ви прави никакъв комплимент, но да дадете квота. И да плащате образованието и интерната, смисъл в логистиката на тия деца тук, това е важно. А това е среща между директорите от двете страни на границата, колкото и да не се възприемам на сериозно. Първа историческа директори среща... Директори на училища. На училища. Да. От двете страни на границата България и Македония направихме го в Банско, където 16 директора от Македония и 17 от България, заедно с шефа на РУО-то местното, се събраха и обсъждаха общи практики. Това е по време на най-голяма криза. Аз не ги вербувам, аз им показвам европейския модел. Ако го е харесва... За какво им предлагаш на тия хора? Приятелство. Приятелство? Веднага да се познават? Да. Професионален контакт? Да. Да си обменят практики и да си помогнат. Най-важното е, че подаваме добри практики. Ако те ви харесват, стремете се в тая посока, им казвам аз. Това да си митингар е дело Лузунгар, също може да го кажеш, е дело на обикновено хората с антибългарска насоченост, които работят за чужди държавни доктрини. При нас се гледа практически резултат. Като теглиш чертата отдолу, след тази среща, вече ти представяш ли си, не са се срещали, те не говорят помежду си. Директорите от едната страна и другата на граница, те говорят на един език. Да. Дори в диалектите почти нямат разлика. Не се познавам. Не се познават и си говореха за щастие, а това е господин Здравев, примерно, директора на РУО в Струмишко, който за първ път се запозна с директора на РУО в Благоевград. Ами, кой да го прави това? Искаш ли да изчакаме държавата? Както ги изчакахме за пожарната линейката, ама ще стигнем до там. Иска да чакам държавата, но защо пък и държавата да не се намеси? Ами, чакаме да се намеси и още. Ето как изглеждат и по време на пандемия. Спазваме абсолютно всички мерки, но си продължаваме своята дейност. Зелена икономика и дигитално бъдеще. Точно така. Виждаш какъв готин формат имаме. Да. Кой ще ни обвини в някакъв тип злоупотреба или вербуване, както спомена преди малко ми. Ние след тия семинари имаме едни образовани деца. Да не говорим, че виждат най-светлия пример възможен, а ние показваме светлия пример на дедите. Това е 10-метрова книга. И не най-важните неща, които се случили според децата. За сега тя е тук в училище, заедно с другите неща от изложбата, да, долу в Лето. Де България, се казва книгата. Да. Продължаваме с беседите, тук съм гост в Струмица, тук представям новия си учебник, сега тук под тебе може да видим новото му издание, втората част за по-големи ученици. Той дори не е излязал още практически. Да. Този учебник е с един елитен екип авторски, който най-сетне показва истинската българска история, както направи първата част. Има си тайна цял това да стане едно помагало всички училища, рано или късно, защото тайна хората любил. Това е целта, да, това е целта. Не е друго. Това е голямата цел. Що го показваме? Защото голямата цел е учебника да е по-родолюбив. Мога ли така да го кажа? И той не е родолюбив, той просто показва истината, а тя те прави родолюбив. А истината е уникална. Родолюбив обаче няма лозунги вътре, няма постулати, няма неща, които така карат. Просто изведени верните изводи, вместо да обслужваме чужди държавни доктрини. И разбира се, не спираме никога с поддръжката на многодетните семейства, както и в Искам бебе съм родил. Другата ви дейност. Ще го показва това семейство, да ти го напомня. Ще да питам за тях. От Руси бяха, да. Да, от Руси. 11 деца в Руси. 11, да, били са 13, на съжаление. Добре, сега на курс я записвам майката. Шофьорски, за да може да обслужва тия деца. Да. Ще вземем кола после и така. Както правим с други семейства. Знаеш, че обичам да показвам българското културно-историческо наследство и величалото. Значи, нека аз ще го покажа това. Това ми е много тежка война беше. Защото когато Милен направи паметника на цар Самуил в София, изключително според мен авангарден и интересен беше. Го нападнаха от всички страни, няма да кажа кои мои приятели, които не се съдиме с тях. Едно определено течение, което жестоко ме дразни, иска да изтрие паметта общо. Аз го наричам групировка София Център. Ами аз иначе му либерали или как да го наричаш? Либерали е велика дума, аз съм либерал сам по себе си. Нали? Но това беше такава война, толкова грозно и тъп, и се опитваха да махнат просто един символ. При положение, че символите не са достатъчно, те махат символи. Защо го направиха? И сега обаче паметника, Милене, седи.
мина всички тия вълнения, паметника седи. Ти можеш ли да спреш аз да оставя някой да го махне? Чиста победа. Ето, поставяш да го махне. Нямаш, нямахме време да го махне. Те само плюха. Не искаха да го махнат. Плюха, деноминираха значението е нещо такова. А това е цар Симеон Велики в двора на нашето училище, но именното всеки ден. В момента 150 деца минават край този паметник и четат отстрани. Къде е Хелой, къде е Златния век? Нали знаеш защо е Златен века? Защо? Защото е купил всички преподаватели от Магнурския университет. И те приключват. Магнурски може би ги е запознал, едните с другите ги е запознал. Дори тази свързаност не е клише от Брюксел. Свързаността е нещо много важно. Нали би ги е вербувал, защото ти се дръзнеш от тази дума. Не, се дръзна, този път ги е вербувал вече, защото това е самата истина. И показвам този красив регион, който съм ти показвал и друг път. Преспа с Цари Мали град по средата. Това е Албания вече, за което аз наистина му казвам докъде може да стигнеш. Примерно има българи в Западна Сахара. И Нигер. Искаш и там да помагаме също. Не, това е техния избор. Албания си е абсолютно, наши хора си там, от цяла общност има, която е абсолютно забравена. И ние в живота на тия 9 села от община Пустец се включваме много активно. Дори те помолиха да закараш нашия екип там, за да видиме българи в Албания, които на които... Да, хубаво ще дотим да ги видите. Да, ние там също си водим доста разговори с кмета на Корча по отношение на преподаване на информационни технологии. Те имат голям интерес, но заради пандемията това сега така претърте. Леко се редуцира. Каза Корча. Корча е била в Сан Стефанска България. Някой да се сеща, както и Южно Косово. Искам да ми напомня, че и Корча и други бяха в Сан Стефанска България. Ама Сан Стефанска България е базирана на дейността на българската екзархия. Това е нашата църква, която има за задача да възстанови етническите граници по дипломатически път и абсолютно законно с консенсусно решение на всички велики сили, показвайки къде всъщност сме ние. И това беше направено по абсолютно законен начин, с всичката модерност по тогавашните стандарти на дипломацията. И България беше върната на картата. Не от руско-турската война, от българската екзархия. Добре, както и да е. Нямаха вода от две от селата. Аз им оправих водопровода. Е така изглежда техниката на местните хора. Видях, че нямаха доста други неща. Чаках държавата 4 години. Накрая им купих. Както се казва, отиде ти и би една сонда там, за да оправиш водопровода. Това сонда е. Точно така. Сондата трябваше да я бием, да изчистим стария водопровод, който не ставаше за нищо. Сложихме нова помпа. След това купих кола за социален патронаж, линейка, пожарна. Виж как изглеждат. Само гумата на пожарната е 1,50 м. Това е пресечен район. Много трудно достижим. Гората и местните поляни лумват в пламъци за секунди август месец. И вече потушихме един пожар, който беше на границата с Гърция, благодарение на места на тази специализирана машина, изключително добра и ефективна. Хората много им се радват, мият ги всеки ден. Ето така изглеждат брандирани, искам да кажа, с фондация Българска памет. Това е културния клуб в Корча, който поддържам аз и който има този европейски вид, защото го промених изцяло. Тоест, когато бях в Димитровград, Сърбия, това беше КИЦ, културно-информационен център се нарича. Но това е в Корча. Да. А това е в Пустец, пак община Преспа, компютърната зала, която направих следващата подред. Правил съм Беро, Струмица, Благоевград, също да не си мисля, че само инвестирам в България. Виждам, че правиш компютърни зали и се сещам и с някои в България. Повече са, но въпросът е, че ето, заедно с компютърните зали, това са българчета от Доспат и Абланица. Учим ги на програмиране, на модерни технологии, благодарение на учебната, училищната Телерик академия. И оставаме малко време и за музика. Издавам си шестия албум в момента. Тоест не мога да се оплача от липса на активности. Съм свободно време, имаш много свободно време. Искам да питам, Русица, държавата помага ли ви в тия общите дейности? Ами... Да ги наречем родолюбиви, макар че... Аз бих казал, че ако някой не ни пречи, това е помощ. Да, определено на нас никой не пречи. Това ли е молбата? Моля ви, не ни пречете. Не, така е на практика. Аз, честно казано, мисля, че в момента Министерството на образованието, което всъщност отговаря за образованието и за училището, е с един много добър екип. В най-добрия си формат, както аз ги познавам. Да, така че ние в никакъв случай не се оплакваме, но генерално като законова база и като стимулиране на бизнеса, определено има какво да се желая. Има какво да се желая. Не можем да бъдем без претенции, не мога да кажем всичко ни е наред, много ни помага. Точно така. Не може, но това ще отнеме години, защото просто е така. Вие сте семейство, вие щастливи ли сте да занимавате с това? Ако не правите това, какво ще правите? Ми не знам, аз не мога да правя друго. Краставите магарите са на душа, няма как. Знаеш. Да. И нашия принцип е горе-долу също. Как така една благотворителност ви прави щастливи при положение, че ясно, че не чакате благодарност, но повечето благотворителност някакси потъват в идеята, май...
Това, не ни разбраха. Това не е обикновена благотворителност, тя е с кауза, тя има далечни цели. И ние сме въоръжени с търпение, разбира се, за щастие сме абсолютни съидейници. Представиш ли, знаете, ти пречи в тая дейност с въоръжение? Едно министерство ти пречи, да се забрани. По-лошо е. По-лошо е, да. И на този фон ние правим всичко възможно да реализираме програма. Тя е много издържана, изчистена, защото харчим собствените си пари и внимаваме таргетно да инвестираме точно там, където е необходимо. Ние започваме от социално подпомагане на социално неравностойни семейства в близката чужбина и в България, през награден фонд за отличници, през посещения в България, постоянна свързаност на децата. Търсим причини от футболни състезания до коридор номер 8 и други теми за съвместно разискване. И всичко това се случва непрекъснато и с нашето финансиране с цел свързаността да не е клише от Брюксел. Да, това е, това е неговата по-глобална така представа. Защото клишета, Да, но ежедневието всъщност, защото ти казваш дали това ни е интересно, дали си щастлив през деня, защото нали, всеки ден отиваш на работа, връщаш се изморен, нали, да, досада, утре пак ли ще ходя. В общи линии при нас не е точно така, защото всеки ден се случва нещо и ти си мотора за то да се случи и това е страшно зареждащо. И дори да си изморен понякога да имаш 5-10 идеи, които си в главата и те всички се осъществяват, защото ти искаш те да се случат. Сега, например, правим център за деца с специални потребности, защото това също е един проблем, който е огромен в нашето образование и виждам колко е предизвикателно и е трудно, но въпреки това целта си заслужава и е много стимулиращо. Опитват се храмове да строят на най-трудния терен. Това искам да обясня. Приемете това като метафора, не като комплимент. Представете си меценати такива да имаше и пример изкуството българското или филмите, не ви кана там, защото е много скъпо. Но представете си всяка една така сфера на културния и обществения живот да имаше помагачи. Аз ги наричам помагачи. И честно казвам, някой път си викам, какво още мога да измислите? Ами мен ми е много интересно, много бих искала да се намерят хора, които да се занимават с археологията в България и да финансират разкопките, които биха показали страшно много неща. Къде искаш не знам. Да къде искаш да купаме? Храма на Диониси, в Родопите, например. Знаеш ли Македония, не ти ли си купаме? Със сигурност. Да. Знаеш ли къде е гарнизонното стрелбище на Варна? Къде? На един хълм с скални образования тип Кападокия, който от автомат Калашников в продължение на 60 години употребяван в този регион, е почти опустошено. На край Игнатия, на Дубки, точно така. Това нещо показва старата цивилизация, автохтонността, дълбокия резерв на нацията ни, като нещо като люлка на културата и на цивилизацията на цяла Европа. Защо не? Ето така се мачка българското самочувствие. Или ще покриеш Сезовир, най-големия град на тракийските царе, или ще направиш гарнизонно стрелбище под нещо тип Кападокия. Смяташ ли, че е било нарочно? Две години във флота съм служил и съм гърмял много там. Абсолютно нарочно. Ти говориш за Автополис? Е, да. А друг пример ще дам, нали? Почна с Самуил. Добре го формулира така, честно казвам. Спомням си битката за това, защото беше много чудно защо се борят срещу паметни хора. Същото културно мероприятие, активно мероприятие, хайде, ще ме прощават, ми направиха и с църквата майка. Организираме в продължение на 4 или 5 години писмо да получим до нашата църква, че македонската иска да изстане, ние да изстанем църква майка. При което да се получи едно паралелно съжителстване, както е било да речем цялото късно средновековие между Охридска архиепископия и Търновска патриаршия. Тя сега е Софийска, българска, но няма значение, вече има нови формати. Абе да ги свържим. Да ги свържим и те по този начин ще имат съслужение нон-стоп. Представи си на всеки национален празник български и македонски свещеник. Общи служения, общи национални празници, постоянни шествия, взаимопомощ между манастирите и крайният резултат какъв ще е, нямаш нужда от комисия по история. Така. Тоест, не стига, че нямаме медии, не стига, че не довършихме коридор номер 8 и нямаме истинска свързаност, но църквата майка го отказахме, като всички КГБ-сти се организираха. Кой го отказа църквата? Имаше имена списъци. Хора. Свети Синод направиха комисия, която не функционира и практически нямаше абсолютно никакъв резултат от това, че хората сега не правят. Сега разбира, защо каза активно мероприятие. Сега спомена Синода, но не вътре гледа. Вътре са много богам, точно така. Добре, не ги съдя, обаче крайният резултат е този. Не, имаме право да си споделим резултатите от едно активно мероприятие. Те така бяха брилянтно организирани по стар кагибистки модел, че Министерски съвет, президентство, Синод, всякакви комисии, институции, вероисповедания, не знам какво си, беше организирано да даде отпор
на този изключително подходящ модел. За да не се свърже македонската с българската църква. Точно така. Те направиха всичко възможно да го няма това, което е най-нормалната връзка. Да, точно така. Да. И сега ще ги признае Вселенската патриарша и тя ще им стане църква майка и те ще станат една елинска църква. Късно ли? Да, късно е. Категорично. Е, не може само се хвалите с разни постижения. Не може. На моята книжка Галактика, както казвам, това е с големина на моята конспект по анатомия от втори курс медицина, се стои и никой не може да го премахне. Това то си остава трайни следи. И ние знаем много добре, че сме безконфликтни в своя характер на дейността си. И като отидем в Македония, ние проблем с никого нямаме. Никога не сме влизали в противоречие, в конфликт, в каквато и да е форма на полемика. Никога. При нас има само приятелска среда. Това е разликата между патриотарското, отиваш и викаш Македония, българска, и отиваш просто и правиш една църква. Огромна е разликата. Защото едното само мога да дразни и ако има някой несъгласен, веднага стават или такива ругатни директни. Мен несъгласните не ме интересуват. Те не ми влияят на визията за живота и лайфстайла. Аз отивам и инвестирам таргетно спрямо моите разбирания. Не включвам въобще пестерен фондове и затова не се обяснявам въобще. Отивам и си правя всичко, което съм измислил, защото много внимателно е планирано и винаги носи ползи. А сега на 3 март какво трябва да прави държавата с македонския въпрос? Трябва вече да се говори за македонския въпрос. На 3 март трябва да го смени с 24 май и да се направи така, че да се издигне в култ донорството на цивилизация спрямо европейския модел на култура и развитие. Ние сме със своята уникалност за щастие до някъде признати. По време на председателството ни си спомням, че един известен европейски политик започна с това, че това е най-старата държава, с запазила името си от създаването. Казва го в театъра, да. Така е, да. И нашата задача е да изпълним това със съдържание. Това макар и частично признаване в момента. Да покажем истината, това мотивира до някъде, защото стъпваш върху раменете на Титани и затова виждаш по-далече. Но от друга страна, минимизира значението на досегашната антибългарска инвестиция. Защото ако си активен в настоящето, не се ровиш излишно в миналото, просто показваш истината за него и се обърнеш към бъдещето, не да го гледаш като комунист, като светло, пък то изобщо не се вижда, честно казвам, а просто си активен в момента в настоящето, правиш нещата както ги чувстваш и без да чакаш благодарност, просто си ефективно полезен всеки ден, резултат винаги има. Просто всеки трябва да погледне към себе си, да види с какво може да бъде полезен и да се фокусира в тази посока. Никой не е роден случайно. Тебе те има, материализирай съществуването си. Покажи, че те има по начин, по който... Значи ти не си музеен експонат, нито си в зоо. Нали така? Нито си в зоологическа гледа. Но остави нещо на света. Но остави точно така. Може би само на децата си е достатъчно, ако оставиш. Защото то ще продължи. Може би да оставя децата си също камъни, мощта, разни къщички, квадратни, доста грозни и неизмазани. Така не е това. Според мен би трябвало да е много повече, не е ли така? Ако говориш за децата си, да им оставим книга, учебник, възпитание, това възпитание, вече друго. Да. Защото ние гледаме все да им дадем къщата. Къща, кола, това е стандарта. Да. Вътре трябва да има телевизор и всички експерти. А на кого? При положение, че те се разбягат. Точно така. На всичко до това, всички тези усилия, твоето желание да скочиш и да оставиш нещо и то да не е за тебе, а да е за бъдещето. Изкача една жена, бях снимал, събираше книги от Бокука и от Турише Суровини. Дори попадаше на архиви царски да, и други. Да, това предаване. Страхотно предаване стана между хора, които са чели книги. Да, не се хваля вече, искам да дам пример. Да. Обаче ще дам пример с това, че на твоите прекрасни 50 лищчета, аз мога да противопоставя един много грозни жестове, но ще оставя само единия. Кофите за Бокук пълни с книги. Така. Изнасянето на старите ни библиотеки, колкото и да ругаем миналото, все пак тогава беше някакси събирането на книги, имаше смисъл, защото покрай тоталитарната концепция вървяха ни родолюбиви неща, вървяха едно възпитание, едно усещане за култура. И ценяхме, верно, бърнати на изток, но ценяхме класиците и писателите. Да. Това по никакъв начин не управлява това, което правите. Напротив, това е контрапункт. Но как да спрем това? Това е формат на безмисленото съществуване. В генезиса му на първо място е липсата на обич. Едно дете, отгледано без обич, става безидейно, безхаберно. Безкнижно. Безкнижно е друг формат. Да. И се получава е този резултат. Хората нямат усещането за... Смисъл. Извисяване. Те не се стремят към това, защото безцелното съществуване е точно... доминанта на животинското в теб. Ти съществуваш, но безидейно. Да, безидейно. Точно така, като един консумент трети порядък в биоценоза, крокодил. Малко обиждаме горкото животно, защото човешкият му формат е по-лош.
И на този принцип, ако едно общество е решило да придобие аморфен, безличен порядък и просто един консументен подход към живота, то ще изглежда така. Затова тези, които са призвани и са усетили, че са физически носители на духовно начало, което би трябвало да доминира, трябва да се контрапункт на тази система. Да. Но това има и своите корени в постпреходния период, веднага след края на 90-те години по-скоро, когато много хора тръгнаха да работят в чужбина и оставиха децата си тук. Имаше един уникален феномен, уникален в негативния смисъл, разбира се, деца, около 30% от някои училища децата бяха оставени или при роднини да живеят, баби или да отглеждат баби и дядовци, тотално безпризорни. Това е резултат. Феномен се казваше вайбър родители. Да, вайбър родители или скайп родители. Да, да. И надяваме се, че това, нали, все пак в годините намаля този процент и вече не е тази криза, която беше тогава, но това поколение, то вече ражда своите деца. Сега се замислям, ние трябва наистина да подпомагаме всеки един човек, дори е така с думи, тази, пак е наричам родолюбива дейност, защо не ми идва друга дума? Тази полезна дейност, да. Народополезна дейност. Да. Но има светлинка в тунела. Още преди 10 години ние комуникирахме с млади хора, които бяха направили сдружения. Имаше едни, които събираха средства и със собствен труд поправяха читалища в Княжево и други на други места, изоставени сгради, училища, читалища и се опитваха да ги възстановят, да възстановят дейността там, което е страхотно. 3 март. Показвам ви хората, които са меценати на родолюбието. Не преувеличавам по никакъв начин. Познавам ги вече повече от 10 години. Какво си пожелавате и какво ни пожелавате? По-стар си всъщност, от 13 години се познаваме. Не съм забелязал. Си е един при вас. Води статистика. Какво ни пожелавате? Нека дамата да чуем. Русица. Пожелавам си хората да успеят в тази така наречена криза, да запазят човешкото, да се вгледат в себе си и да търсят всякакви начини да бъдат полезни на хората около тях. А на вас си какво пожелавате? Да сме здрави. А ние ще сме. Ние ще продължим да правим това. Просто ми се иска постепенното увеличаване на мащаба, което в някаква степен според мен вече резонира в някои чисто физиологични промени, кръвно наляви, безцение и други. Родолюбието няма как да ни бъде. Да, точно така. Тази форма на претовареност, да го наречем най-меко и най-общо, да се компенсира, да кажем, с по-добри резултати, което ни мотивира допълнително. Това е енергиен субстрат. Когато видим обратната връзка, това е бумеранга. Ти си подал нещо на обществото и той, когато се върне при тебе в правилната посока и сила, всяки клинични отклонения са компенсируеми. В смисъл, има едно удовлетворение, това ми казваш, нали? Да. И дори до енде, дори радост, така че виждаш резултат. Нали? Да. О, да. Да, има, да. Нали? Mm-hmm. О, да. Много ми хареса, как Русица каза, да сме здрави и ние ще бъдем здрави. Като закаляме, ще малко да кажа. Така че мислите, мислите, а той има кой да мисли, много са притеснени. Много е трудно да се правят сериозни разговори. В една страна, където скепсиса е повече от всичко останало, е много трудно да се правят сериозни разговори. Надявам се и зрителите ни да разберат какво направихме на 3 март. Онова, което аз искам само да завърша, е, че всеки от нас трябва да прави по нещо колкото може. Затова ви ги давам и като пример. И се опитвам да ги материализирам по някакъв начин в нашия живот. Аз се замислям, че ако днес е 3 март, нещото, което първо може да направите, е да си вземете знаме и да си го закачите. Не е патриотарско много, нали? Виждаме го в други страни. Одобрявате ли моята идея? Ние го правим. Опитваме се. Да, вие казахте почистване на градинка, осветление, да изметеш двора си, ако щеш, нали? Да. Но на този фон, на изметения двор, хубаво да има едно знаме. Така си мисля аз. Да. Да завършим така. Да. Много ви благодаря за това, което направихте. За нашите профили. Няма се да го пусти във вашите профили. Задължително, да. Училище има ли профили? Разбира се. Дано да има успех. Гледайте. Стана добре.